Vabbè, andiamo. Ti trovo pure neanche vratta. Jantala suktal jetel ukil el kiko. Walkila, shena cho abaj. Malo bin lak. Ya shuna shena kutka. Bari. On the right track. Si palchuko so okwautan tak bela ma mauka tuyal volcán de cinco matubeita lingua que se vai dice es que te chapone su apuxigale su tu cooba choco kaka beshi dobre как беше битката с Полском, това е въпроса. Че сега едно му е това наятно. Така е маппинг. Мели атак F. This looks like the right place. There's the gate I need to open. Малко се повляках. Ти чакай там. Аха, това е вратата горе. Добре. All full up. Can't carry any more. Ага.
Kunduni Shokol! Kalangpil! Mother! Would you get him out of here? Ами, винам, че аз от 3-4 дена се опитам да играя и ми преуморе, но и викам чакай да изглуша Том Прайдера поне. Унарату was captured. Малко те и хим да си релакс на Валорант. I'm going after the box. I don't know how long it'll take. Най-вероятно съм болен. Thanks. The eye of the serpent. That's it. Знам, че едва му гледам, сидя и играя, не мога да се фокусирам върху играта. Може би трябва да си взема 1-2 дена почивка от стримването. Че? Или просто да играя нещо ненатоварващо. Да, той си го взе. Full up. Can't carry any more. Looks like this is the only way, okay? Мисия на каре. Не виждам никъде да мога си хвана. Няма да си хващаме. Да няма пирани. Не знам, брат, очите ми горят много. И не мога да се фокусирам над играта, като играя Valorant. Заради това спрях днеска. Правя грешка след грешка. То е елементарни. Не мога да няма концентрация. Може и да съм... Та сутрин бях добре. Много, ама викам, надявам се ми се размине. Looks like there's a temple down there. Да. I got Unaratu captured. What's Dominguez gonna do with her? Да го апгрейд на това. As long as he needs the box, he'll keep her alive. I hope. All full up. Can't carry any more. И да видиш, човек, 2-3 месеца не бях играл тази игра.
може и почни, може сетя копчетата. Shadow of the Tomb Raider. Аз съм... бях си купил Assassin's Creed 1 и 2. Искам да ги играя другите и ги приоритет, обаче са и малко скъпни. Ама може някой ден да ги взема. Как се дайваше? А, успях. Аз нямам прайм. Мисля, че там трябва да си го платиш прайма. Ти капан ли е тука? Бах ти, колко са умен. Up there. I don't have enough space for that. Не. Скочих малко твърде рано. Но съм ме, брат. Пръщи от кълпа някога. Килафо РС. Аз не го за което он чартат. Тай граунд чардът. За първ път е чуем. It's just a noise. Ами не мога сетя кое е тая. Я да я погледна. Ме им се труд, че пътя нагоре, защо не мога се кача. А, добре, успях. Трябва да я погледна, не мога се кача. Май не съм я играл. Хайде да я.
Short. Не сам я играл, брат. Или не мог сети. These must be the Trinity soldiers who went missing. Карала игра со спушка. Мисля, че това е по-добрия вариант от тия двете. Да, кочна. Даваме, даваме, брат. С две ръце, само бели прави. Кучено, аз преди съм играл други игри, то идеята на стрима е да цъкам такива време на време. Обаче Valorant много се зарибих по него и спрях да цъкам всичко останало. А, мога да се апгрейдна нещо. След че пушката. Чек. Ей сега ма гониха из единия град някакви пещерни хора с копия. Да, що народ изклах с тая, обаче тя бягаше от нам от двама. И главам гъл тук, те се е скрил. А, стресна мато е. Тега е. Нищо ма стреля от някъде, не виждам от къде. Ооо, еп. Искат да ме изпопат. Някъде ма стрелнаха. Time to move.